Здравейте, приятели! Казвам се Никола Арбалиев и съм преподавател по плуване в морско училище град Варна. Като баща на 3 деца, за мен винаги е било важно те да растат здрави и силни по възможност да боледуват по-малко. Плуването е закаляващ спорт. Доказано е, че децата, които регулярно практикуват плуване, са забравили за честите боледувания и вируси, които се срещат често в предходните сезони. Вярваме, че балансът между умственото развитие и физическото чрез практикуването на спорт е правилната формула, която всеки родител търси за здрави и щастливи деца. Затова в нашата академия Плуват правилно създадохме програма Училище и плуване. Програмата, която разработихме, е подходяща както за начинаещи, така и за по-напреднали. Тя успешно се съчетава с учебния процес, като в началото тренировките се провеждат веднъж седмично. В допълнение, нашия екип създаде тренировъчен план за профилактика и превенция на гръбначни изкривявания, който съдържа специфични упражнения на суша и във водата. Програмата стартира с началото на учебната година със съдействието на Българска федерация Спорт за всички. Нека децата ни растат здрави, умни и безгрижни. Благодаря ви!